Ne, ne to pořádne. Tka. No se rád učíme pak toho plnou hola. Zabavu. Nad vám se čím se uvěří. Na kanál si chovajte v kršti. Tka. A teď je pod kličkou se Race Conditions. Vače já se mnohu dočeknech kvalit, které mi dmětek, světek, spilu, okáci, tka na tátka glupsti, което не ни е темата, за съжаление. Това, което тя ще да обясня тук е реално какви са проблемите с race conditions-ите и каква е разлика между reentrant, non-reentrant functions и там actor model. Сега ще застъпя на тях. Значи, reentrant функции са тези функции, които можете да ги прекъснете във всяко едно време и те да продължат, без да има някакъв проблем с самата функция. Проблем е, че повечето функции, които пишете, не са reentrant. Какво означава това? Вие имате някакъв state на тази функция и този state е, ако се промени между прекъсването, може би първо да обясня какво е прекъсване на функция. Това е по-важното нещо. Значи, във всички операционни системи имате идеята за изпращане на interrupt, прекъсване към дадена програма. Когато това нещо се случи, реално програмата ви спира да се екзекютва и instruction pointer се премества към друго място, което трябва да хендълне това прекъсване на тази програма. Друго място във вашия код. Ако вие нямате код, който да хендълва това нещо, дефалтният хендлер обикновено е да умре съответното нещо, съответната програма. Имате няколко типа интерупти, които не могат да се хендълват от самата програма, като един е не да прекъсне екзекюшена си програмата, segmentation fault е другия, който не можете по никакъв начин да хендълвате. Не можете reliable да го хендълвате, можете да го хендълвате в някои ситуации. И имате спиране и пускане на програмата. Какво значи спиране? Значи, програмата ви може да взема някаква парче RAM, да отворя някакви файлове. В един момент от времето вие може да кажете на операционната система, независимо от коя операционна система, говоря за всички, може да кажете на операционната система, окей, програмче, спри да работиш малко. Това означава, че RAM-та продължава да бъде заета, файл продължава да бъде отворен, мрежовите сокети продължават да бъдат отворени, но програмата не получава CPU време да работи. Тоест операционната система ни казва, няма да работиш повече, докато ти кажа пак. След това по един или друг начин някой може да каже на тази програма, окей, продължи да работиш. Ето това спиране и това продължение, програмата по никакъв начин не може да го хендълне, защото операционната система го прави над нея и тя просто спира. Реално тя даже не знае, че това нещо е случило, което е много важната част. Проблема на този казус тук обаче е, че вие можете да имате едно такова прекъсване и представете си, че имате мрежов сокет отворен в момента, във вашата функция очаквате някакви данни и примерно 30 минути по-късно някой се сеща и пуска вашата програма да продължава да работи. 30 минути по-късно, TCP connection ви е изчезнал, нямате готов network socket, вие се опитате да четете или да пишете от този network socket, нещата почват да стават много странни за вашата функция. Това е non-reentrant функция. Казуса, защо това е проблем от гледна точка на сигурност, ами сега си представете, че 30 минути по-късно, вместо този connection, дето вашата функция очаква, операционната система има друг connection на същия порт, със същото source IP и така нататък. И изведнъж се оказва, че вашата функция получава някакви данни, обаче от нещо съвсем различно. Това е валиден казус. Да, не е тривиален за експлойтване, но е валиден казус. Друг подобен казус би бил, представете си следната ситуация, вашата функция проверява някакъв integer, когато е направила проверката if на това число е било по-голямо от 15, примерно, тъкмо е влязъл в този if, на числото е било по-голямо от 15 и вие сте спрели програмата. След това по някаква причина се е случило някой да промени адресното пространство на тази програма. И тук трябва да кажа, че в повечето мулти-юзер операционни системи един юзър има правото да пипа паметта на всички процеси, които са негова собственост. Което е тук казуса за атаката. Вие спирате програмата, променяте стоимостта на интегера и го правите, примерно да е под 15 и хоп,
пускате програмата да продължи да работи и изведнъж вече сте влезли в другия, в Елса, а не в FIFA. Това е на обратната логика въжи. Съответно, проблемът тук е, че просто функцията като continue по никакъв начин не може да продължи без промените, които вие сте направили, да не ги пречат. Но имаме и такива функции, които нямат този проблем. Те се наричат rentrant функции. И за тях няма никакъв проблем, просто можете да си ги викате колкото пъти искате. Сега, освен rentrant и non-rentrant функциите, тук имате неща като база данни. Базата ви данни, сега тук MySQL е един много добър пример, как една база едновременно може да бъде сигурна база и една от най-лошите бази в света. Значи, ако ползвате InnoDB Storage Engine, например, на MySQL, ви може да гарантирате, че имате ACID compliance на базата данни, за което си говорим, като стигнем до SQL Injection. А в другия случай, ако ползвате MySQL Storage Engine, изведнъж се оказва, че всеки, който може да пише по тази таблица, може да ви подмени, докато вие получавате данните от MySQL, може да ви подмени какво вие виждате. Което не е много неприятен казус. Можем да приемем, че база данни, която не е ACID compliant, е non-rentrant функция, т.е. всяко нещо, което правите с нея, може във всеки един момент, когато то бъде спряно или прекъснато поради някаква причина, да получите проблем с това. Shared memory-то е също, ако работите с shared memory, имате същия проблем с rentrancy. Вие не знаете дали shared memory-то е в същия state, в който вие сте го оставили, когато функцията е била спряна поради една или друга причина. Абсолютно същия казус с файлове, memory мапове, въобще всяко нещо, което е вършен ресурс за вашата програма, което не е статично дефинирано във вашата функция, изведнъж се оказва много голям проблем. И това тук важи не само за C++, важи за всички програмни езици. И това е много важно да го усетите, че важи за всички програмни езици. Ако вие преди една или друга причина ползвате примерно глобална променлива във вашата функция, се оказва, че тая когато сте минали през interrupt header, примерно за SIGINT, получили сте SIGINT или SIGHUB към вашата програма, това, което ще случи е, че този signal handler, функцията, която обработва сигнал interrupt, сигнал HUB, може просто да промени тази стойност на глобалната променлива и изведнъж вашата функция да направи съвсем различно нещо. И атакуващите може да се възползват точно от това нещо, вие че ползвате някаква глобална стойност. И сега повечето хора, когато учат програмиране, когато ги обучават, не ползвайте глобални променливи, опитвайте се да използвате локални променливи или пък някой тук ще вземе да закачи програмни езици, които казват, ами да, ама то ние в нашата функция винаги имаме само нова променлива, ние никога реално нямаме глобалната стойност. Не е баш така. Тъй като използвате виртуална машина за тези езици, най-често казва не е верен. Много малко са OCaml, Rust, където това ви се гарантира. В повечето програмни езици това не е гарантирано и глобална променлива може да бъде сетната с друга стойност във вашата функция, след като е минал interrupt handler. Така, това е разликата между rentrant и non-rentrant функции. Очевидно имаме драми с тях и трябва да внимаваме много. Как се фиксва това нещо, защото е много лесно да обясняваш как се атакува съответното нещо и какви са проблемите с него. Фиксовете са просто да се опитвате, когато знаете, че тази функция е non-rentrant, да не се опитвате да изпълнявате concurrently. Кое означава това? Да имате multiple threads, да имате multiple процеси, които изпълнявате най-съща функционалност върху база данни, shared memory и така нататък, без да гарантирате по някакъв начин, че няма да се получи някакъв race condition с ресурса, който използвате. Второ нещо е, винаги когато използвате някакви данни, в случая примерно файл, shared memory, network connection, независимо, че вие вече сте установили connection, този connection би трябвало да е вашия си connection и всичко да е не как си трябва, проверяйте си данните. Така, съответно фиксовете са тривиални. Не? Проверяваме си данните, проверяваме си за... използваме Mutex и Futex и там факъратъл локове, за да може да гарантираме, че само едно нещо пише, че те по съответните ресурси и по този начин си гарантираме, че нашата функция няма да умре преди една или друга причина. Така. До тук беше с рентрансито някакви въпроси. Прекъсвате по всяко време, защото да чакате до края няма никакъв смисъл. Не, ще забравяйте за какво искате да питате. Така, актер на дела. Казва следния, имате
процес, който има мултипл тредове. Правите си мултипл тредовете да работят, обаче за много от ресурсите, примерно shared memory файлове и така нататък, постоянно правите локинг. Какъв тип локинг няма абсолютно никакво значение. Казуса просто е, че всичките тредове къмпитват върху един и същ ресурс. Това, което тя се направи е, вместо това нещо, вие да се опитате да направите повечето данни на един тред да бъдат локал. Колко от вас се запознаете си MapReduce тук? MapReduce. Така, това е един, нека го наречем алгоритъм на Google, при който много данни се разцепват. Трябва да обработите, примерно, представете си, трябва да вземем книжките на всички студенти, които се намират в момента в ФМИ и да им запишем имената и факултетния номер. И това нещо трябва да го направим максимално бързо. И как ще го направим? И най-бързо ще бъде, ако примерно разцепим, както е в момента ФМИ на стаи, разцепим и на стаи, разфърляме по един студент да отиде във всяка една стая да събира, да прави списъци. И това, което ще направим, и всеки ще си направи собствен списък на стаята и накрая ще съберем всичките списъци на едно място, примерно долу на входа и ще ги мържнем, като важното нещо е, че за да нямаме да си играем, да сортираме някакви неща, може просто листите да бъдат подредени предварително по някакъв ред и просто долу да ги сортираме по номер на страница, от коя до коя, както сме ги дали. Готиното в този случай е, че представете си, че това не са студенти, а са вашите данни, имате едно огромно количество данни, един петабайт данни и трябва да ги обработите с една и съща функция, студентите ни, които правят едно и също нещо, събират факултетен номер и име. И накрая отивате към едно нещо, което се нарича Reducer. Първата стъпка е мапа, това, което ще направим с стаите и разфърлянето на списъците. И след това имате Reducer, който взима резултатите от всеки един, от всяка една стая реално и ги събира на едно място. Проблемът тук е, че трябва да имате преди, че в една зала може да има 100 човека, в друга зала може да има 5 човека. Съответно, от залата, дето има само 5 човека, студентът ще се върне много по-бързо, отколкото от останалите зали, не така. И казва се, че редюсъра, реално трябва да изчака абсолютно всички map функции да са върнали някакъв резултат, преди да може да продюсне файнал резултат. В една такава ситуация, това, което се случва е, че вие сте парализирали максимално вашата задача и сте успели да изпълните софтуера по най-бързия възможен начин. Казва обаче тук е, че всеки един студент няма нужда да казва на останалите студенти, които чакат на вратите на залите, чакай сега тук да приключим, за да може другия да приключи, да си запише в листа. Реално, тъй като сме разделили първоначално данните на всяка една зала, раздали сме им листи, това нещо улеснява да имаме локал данни, които не са важни за нито един от другите тредове. И тия локал данни, нашия човек, тук нашия студент, може да си ги обработва и когато приключи, тогава ги прави публично достъпни на всички останали през редюсъра, като реално ги дава и на централното място. Когато имате мултитред програмиране, това е много валиден казус. Обаче много хора, мултитред програмирането всички казват, че е изключително трудно и то е трудно точно защото вие имате един shared ресурс от данни, не shared памет и повечето хора се опитват да използват тази shared памет. А реално не трябва. Не трябва всеки един трябва да си има локал част от тая памет и да си гледа само неговите са променливи и да не гледа останалите. Съответно, когато имате синхронизация, трябва да бъде на минималното място, не, с минимално contention да има върху тая синхронизация. Актер модела е точно това нещо. Идва от идеята, не, че можете да раздадете някакви роли на някакви актьори. Локално всеки един си знае каква му е ролята, какво си свърши, съответно знае си текста и така нататък. Не, това е измислено 72-3 година. Не. 1972. От тогава знаят, че парализма е проблем по принцип. И това са го измислили с идеята, че компютрите тогава хича са били бързи. По-скоро от сорта на хале в него момент. И се гледат да държат локалите на данните, съответно това е актер модела. Да, възможно с минимално или никакви shared ресурси. Аз тук съм написал много shared ресурс architecture, като идеята е, ако можете и това да направите, най-готиното нещо, това се прави като използвате някакъв месичинг протокол, имате една и съща функция, имплементирана като отделни процеси и
всяка една функция си знае какво трябва да си свърши, вие й давате данните, тя продюсва някакъв резултат или прави някакво действие с тия данни и нищо повече, т.е. нямате нужда да пипате, да връщате обратно резултати. Това е най-готината ситуация, която имате за парализиране. Това най-често се прави с message queue-та, разни подобни неща. И се атакува, като реално атакувате мястото обикновено, където правят някаква синхронизация или подаването на данните. Така, тайминг атаки. Тайминг атаките са много готини атаки. Представете си следното нещо. Имате уебсайтче. Много готино уебсайтче, много хора посещават, имате логин формичка на това уебсайтче. И сега, вие сте направили някакви проверки и примерно, ако юзера не съществува, изобщо не проверявате дали паролата му е вярна, която е подадена. Което е много готино, обаче разликата между времето, за което вие връщате респонс, няма такъв юзер или грешна ти е паролата, и времето, за което логвате нормален потребител, са две различни времена. Като тъпото е, че по-бързото време е това, че юзера или паролата са грешни. И в тази ситуация се получава, че аз базирам на времето, за което вие ще ми отговорите, на вашето сайт ще ми отговори дали паролата ми е грешна или не, мога да преценя дали съществува такъв юзер в базата ли, на вашия апликейшн. Което аз лично не знам за web software да прави подобни, не да отивам на там, че да казва окей, на мен е негатива и позитив, респонса ще ми бъдат като еднакво време. Няма такива, дори банковите софтуери не се занимават да го правят това нещо. Така, това е тайминг атака. И сега в този си вид някакси не е някаква проблемна атака. Обаче таймингите имат и друг проблем и то е примерно, че от гледна точка на криптография, това е мега голям проблем и затова пък криптобиблиотеките и функциите се опитват да направят максимум тайминг атаките да не са проблем за тях. Защо? Защото представете сега един рандом генератор, който за цифра му отнема 0,1 милисекунда да генерира цифра, пък за знак, за буква 0,2, а за special character 0,3. Еми изведнъж само чисто статистически аз вече мога да знам кое е било цифра, кое е било буква, кое е било друг знак и статистически да знам кои са възможните варианти на рандом стринг, който вашия софтуер е получил. Да. Защото че Google бяха така направили, че за някои сайтове са поне по-охотно да се използва някакъв седрано генератор, който се оказва оптимистичен или нещо, какво беше, поне така беше. Има много рандом генератори, които са се оказали детерминистични и на всичкото отгоре, примерно преди 7-8 години, може би беше, Debian бяха пачнали без да искат OpenSSL по един много красив начин и рандом генератора хич не беше рандом, не така го кажем. Всичките кюрове, които генерираш на Debian, на всички хора, които познавам на Debian, когато му прочетиха това нещо, трябваше да прегенерират ключове и да не сменят ключове на всички машини, на които са работили. Рандом генераторите не са изобщо тривиална задача и често се случва. В общи на 3-4 години поне има нечи рандом генератор, който е счупен. Последният, за който си спомням, беше на RSA. Това е фирма, която се занимава да прави крипто-хардуер. Еми, счупиха техния рандом генератор, намериха проблем с него. Така че да, рандом генераторите са по принцип проблемни с тайминг атаките, но не са само те. Други неща са, като например искаме да разберем колко е голям даден файл, дето се отваря в момента, без да знаем колко е голям, какво може да направим? Качваме на софтуера, дето трябва да тестваме едно файлче, което е 100 кБ, едно 200 кБ, едно 400 кБ, след това си отваряме съответните файлчета и проверяваме за колко време ги отваря. Ако приемем, че скоростта ни е константна или има някаква малка разлика в мрежата, реално може да намерим размера на този файл, размера на броя файлове в директория. Въобще тайминг атаките могат да се използват по много различни начини. За съжаление, много малко може да направите вие от гледна точка на програмисти, за да се защитите от тайминг атаки. От гледна точка на криптото, хората се опитват да направят абсолютно всичко, като добавят чарактери, за да бъде еднакво, добавят празни цикли, само за да може да ви работи софтуера с еднакво време, независимо дали имате success или failure на функцията. Съответно, това е при криптото. Ако искате да направите нещо добро, разгледайте как са имплементирани криптопадинг функциите в OpenSSL, LibreSSL.
за да може да вземете добри идеи как да превентнете тайминг атаки във вашия код. Доколкото аз имам опит с програмисти, мисля, че няма човек, който да обръща внимание на тайминг атаките към съответния софтуер. Това включва мен, не се шегувам тук. Както ви казах още в началото, може да не съм експерт за всяко нещо, обаче ще дам примери от реалния живот. Тайминг атаки на много малко места хората имплементират. Ние при нас специално имплементираме само там, където имаме някакви специфични логин системи, които трябва да проверят това нещо. Повечето хора тотално ги интересува тайминга. Така, нещо друго за тайминга май няма за момента. Information Disclosure. Information Disclosure не беше чак така голяма драма, не като security проблем до при една-две години. Обаче откакто почваха в интернет да излизат дейта дъмпове с гигабайти на някакви фирми, Information Disclosure почваха да му обръщат повече внимание. Какво се визира под Information Disclosure? Няколко неща. Първото е Path Disclosure. Вашия софтуер връща някаква грешка и в тази грешка показва къде се намира файла, който е върнал грешката. Това е много така неглижиран проблем и неглижиран от гледна точка на това, ами голяма работа, не знам как се казва файл, знам къде е записан. А от ползата е по-цел софтуер, по принцип вие знаете как се казва файла и релативната му директория, не знаете реалната му директория. Сега вече обаче с тази грешка знаете и реалната му директория. И като имате тази директория, това, което може да направите, ами ако знаете, че има vulnerability в този файл, вече знаете къде да атакувате този файл. Това е path disclosure и затова това е проблем. Как се решава? Ами, когато връщате грешки, освен в debug mode, единственият начин, в който връщате грешка е да кажете някакво съобщение текст, никога стойност на вътрешна променлива, стойност на път и така нататък, никога не използвате дефалтните хендлери за хендлване на грешка. Много сайтове, страшно много сайтове, особено хора, които ползват .NET и Java, връщат директно stack trace. Не само файла, което е, ами целият stack trace, функцията, едната, втората, третата, даже някакви stack trace се виждат и параметрите, които са подадени. Красиво е, особено това с параметрите, които са подадени, защото обикновено там information disclosure, там е мега як. Освен path disclosure, имате директно пароли, юзернейми, IP-та на база данни, IP-та на някакви други външни ресурси. Въобще супер яка работа. И трябва да кажем, че тук българското правителство провада с супер много такива примери последните години. Повечето от техните софтуери работят под Windows, повечето неща са настроени да връщат директно ISS Stack Tracer, IRS, извинявайте, Stack Tracer, съответно, да, много helpful са за да счупим сайтовете. Едно време правя за това нещо на фирмите, дето им пишат софтуера. Какво? Благодарим. Да, да. И ние плащаме с това, не с нашите данъци. Така. Следващото нещо е Software Version Disclosure. Тук също хората казват, какво ми пука, каква е версията? Ами аз ще ви кажа, моя DNS сървър връща версия, която пише Donuts. Bind версия Donuts. Причината е, че аз не искам да се занимавам с скрипткиите, които са видели, че за тази версия на Bind има еди какъв си експлойт и те намират не само скрипткиите, ами има ботове, които просто сканират софтуерите да ви върнат каква версия са и като знаят, че за дадена версия има някакъв security експлойт, направо отиват downloadват от ExploitDB експлойта и го запращат към вашия компютър. И сега, това не е готино, повечето пъти това не е голям проблем, защото ако говорим за системен софтуер, дистрибуциите се грижат дори в по-стара версия на съответния софтуер да бакпотнат пача, който фиксва security проблема. Обаче, ако говорим за веб софтуер, където това не се случва, реално веб софтуера си е върнал, си остава върнал, там не се бакпотва нищо, хората, които пишат PHP не са чували какво е бакпотинг според мен. Те и за Java вържи същото нещо. Там е само на предверсия, съответно в текущата версия това няма да се оправи никога, ако имате тази версия ще ви експлойтнат през това нещо. Обаче ако вие сте, ако говорим за системния софтуер, там единственото, което ще се получи е да получите повече трафик към вашия сървър. Съответно, Software Version Disclosure е нещо, което ще видите, когато правите PCI scan на вашия сайт, Payment Compliance, whatever it беше, scan. PCI скановете са за всички хора, които имат някакви кредитни карти и така нататък по сайтовете си обработват данни. За щатите трябва да го минат, че и за повечето Европа.
Software version disclosure, там казва, че не трябва да дисклозвате версия на софтуера си. За повечето системен софтуер можете директно по някакъв начин да отрежете или да смените версията на софтуера като конфигурация. За софтуера, който не е системен, говорим си за web application, говорим си за desktop application софтуер, тези неща просто трябва да го крият. Трябва да има някакъв изричен начин, допълнителен, по който се стига до версията, но потребителя реално да не може лесно да вземе версията. И тук казах и десктоп софтуер, защото ние повечето хора си казват, ние ще атакуваме не web, remote, не local нещо, ами десктопите много често биват неглижирани точно за този тип проблеми. Ако искате да атакувате софтуер, представете си банков софтуер, не, клиентския софтуер на киоска на една банка, когато отидете на всеки един от хората, които отиде да работи на гише в банка, има достъп до супер много данни, но той има достъп до тия данни само през този софтуер. И се очакваме софтуер да е направил някакви протекшени за вас. Или за банката, зависи на как го гледате. В този случай версията може да помогне на потребителя как да атакува софтуера. И тук някой си казва, те банките имат специализиран софтуер. Банките имат сигурно 10 supplier worldwide на софтуер и всичките имат много бъгове на софтуера си. Съответно, много от тези бъгове са well-known, документирани и така нататък. И много банките ползват стари версии на съответния софтуер, защото една промяна на техния софтуер отнява 4 до 5 години обикновено. Ние за толкова някои хора да държат толкова колите си, пък ние софтуера не могат да смеят за толкова време. Така, User Data Disclosure. Сега, това нещо също не беше някакъв голям проблем, не е трябвало да ликнете имейлите на всичките си потребители. Голяма работа, ще ги напълна спамят малко повече, но аз не ви тука много, но няма кога да ви се съди, няма кога да се скара по никакъв начин. Докато Европейския съюз ни казаха fuck off, ще направим едно нещо General Data Protection Regulation. И това GDPR на бънка в дупто на всички големи фирми, защото изисква не трябва да бъде секюрен, не трябва да бъде некриптиран хардуер. Тоест, ако до сега вашата база е работила нормално на хард диск на сървър в някакъв дейта център, сега се оказва, че вашата база пак може да работи на този сървър, на този хард диск, обаче хард диск трябва да е криптиран. И това да държи ключовете за отключването на този хард диск, трябва да носи отговорност, ако ликнем данните директно, т.е. ако хард диска изчезне и данните, които са били на този хард диск, бъдат дъртнати в интернет. След това имате тия данни как минават през интернет. Може би, може ли за това резултата, извинявай? Меси. Така, как минават данните през интернет? Ами много хора, много дълго време директно аксесува, примерно база данни по plain text протокола и през интернет. Говорим си примерно от MySQL. MySQL сега ще се тъпваме с сертификати. Къде е сървърът тук в София? Нашия веб интерфейс е примерно в Амстердам, няма никакъв проблем. Там ще дам до София. Plain text изпраща на юзър парола. Получаваме данните също по plain text. И всеки един интернет доставчик по пътя може да вземе тия данни и да си ги даунлоудне и да си прави каквото си иска с тях. Това също е покрито в User Data Disclosure, т.е. всяко нещо, което е User Supplied Data, разбирайте, снимки, телефони, имена, лични данни като ЕГН-та, VAT номери и така нататък, всяко нещо, което е User Supplied Data, не трябва да бъде ликвано, освен ако, by default, когато клиента, юзър е качвал тия данни, не се е съгласил, това са публични данни. И това е много важно, че вие трябва да кажете на клиента, че те са публични данни. И как се решава този проблем? Ами, тук просто софтуера ви трябва по никакъв начин да не позволява unauthenticated, unauthorized потребител да чете юзър данни и друг, освен на съответния текущия юзър. Т.е. да не можете... Давам един пример. Представете си следното нещо, аватарчета, качваме някакви аватарчета някъде, правим си софтуера, да може да се качват ни картинки. И измисляме тривиалното нещо, наклона да има гръв наклона на аватар, ще ни стоят нашите аватари и всеки път, когато някой напълни някаква картинка, няма значение с кола ширение, JPEG, GIF, PNG и така нататък, ние ще започнем на аватарите и ги броим от 0, 1, 2, 3 и така нататък. Аз си отварям моя аватар, след това казвам, моя аватар е 6. Я да видя 7, 8, 9. Разбирате, вие вече можете да номерирате всички тези аватари. Ако приемем, че това не са аватари, ами са някакви по-сензитив данни.
Съвсем наскоро ние трябваше да секюрираме подобно нещо при нас. Каза, че праща, ние имаме някакви документи, които трябва да докажат proof of existence на фирма, които клиента си ги качват на нашия сайт, което е супер, не, много яко работа. Нашите от билинга си го обработват. Обаче, нашите от билинга би трябвало да могат да бъдат само един от тия PDF-и, обаче те отгоре са точно така номерирани с число и отиват само сменяте числото и оп, виждате на другия, на другия, на другия. Хубавото е, че това беше вътрешно. Един департмент има доста до повече неща, отколкото би трябвало. Ама ако това е нещо, например, юзер интерфейс и юзера може да се смени каквото и да е отгоре и да получи данни на друг потребител, you are fucked. Съответно, тук просто трябва да се внимава много да не качвате данни с възможна номерация, да не качвате данни, т.е. да не давате данни на обратно без верификация, че този потребител може да ги чете. Най-често това се случва, когато на потребителите им се дава да аплодват някакви неща и вие аплодвате файловете и казвате на веб сервера, окей, от тук ще се реализира само статик контент. И си казвате, да, до тук приключихме, това е защитата ни. Обаче се оказва, че другия потребител, който също е логнат, вече може от тази директория да взима всеки един от файловете. Той не знае да нямате листинг на файловете, а може да има учка. Съответно, това как се фиксва, когато трябва да имате достъп до такива файлове, се прави функция, която трябва да верифицира дали вие в момента имате възможност, т.е. имате привилегията на authorized-ите да отворите този файл. Функцията отваря този файл за вас. Функцията вече може да го използва в еномерирана директория, но тя не е публично достъпна. Функцията отваря този файл и ви го дава на вас по един или друг начин. Сега, когато говорим примерно за сервизиране на специфични файлове, които ви искате реално да се примерно в браузъра да се рендернат, то тогава просто функцията, която ретърва файла, трябва да сложи конкретния mime type, за да може ретърна да ви е направил един браузъра да го рендерне, да ви даде download-ва на файла, което често се случва. Това се по този начин се решава най-често. Просто трябва да сложите на всеки достъп до user data, трябва да сложите верификация. Освен ако тази user data предварително не е била изрично маркирана като public data. Когато е public, си е public. Изобщо ми пука, че може да се номерират. Много често получаваме на Responsible Disclosure имейла ни от индици. Вие знаете, че аз намерих кой ви е издал SSL сертификата на сайта. Ами, то така работи малко. Така, това не е user data disclosure. Очаква се тази data да е там. Така. Sensitive Data Disclosure, User Names and Password, казах ви един пример, това беше Stack Tracer на вашия веб сервер. Stack Tracer връща супер много неща. Друг случай, който съм виждал е, конфига се казва config.txt или някакъв file.conf, не app.conf, така нататък. И то е в публично достъпна през веб сервера директория. И какво мислите? Хората се сещат, че то може да е достъпен там и просто app.conf и той се отваря като текстов файл в браузъра ви, там виждате пътищата до апликейшена, базата данни, юзери, пароли, всичко, което тя не е готово, спокойно на всеки да си го ползва. Така, съответно, какво се получава? Sensitive Data Disclosure означава, че вие, за да гарантирате, че нямате проблем с Sensitive Data Disclosure, трябва да изместите всичките си Sensitive Data извън публично достъпни web директории. Сега защо говоря за web? Ние защото повечето от апликейшените ни в момента са web. Дори ако погледнете мобилните апликейшени, повечето от тия мобилни апликейшени държат някаква local data, обаче те ползват някакви RESTful API-та през някакви сървъри на web. Тоест, примерно, Facebook ви държи локално много данни, обаче прави супер много реквести към интернет. Тоест, без интернет Facebook не работи. Някоя игричка, която сте сложили на телефона, е съвсем друг казус. Там всичко ви е local, и не няма ремонт контент. Обаче... Само ще кажа, да? Повечето игри вече минават на сервер-бейст игра. Да, това е така. Не говорим, ако е статична игра, да кажем си си сложим Angry Birds на телефона. Angry Birds ще работи и без интернет. Сега много от идеите там за игрите е да истина да ходим към клава, защото мога да смучим повече хората така. Така, Sensitive Data Disclosure, а по апликейшън, ако говорим за мобилно приложение, Sensitive Data-та, която вие имате на телефона си, си е вашата Sensitive Data. Сега казусът тук е, че вие, ако вие пишете мобилното приложение и пипате Sensitive Data на клиента, без той да знае,
разбирайте, негови контакти, имейли, картинки и така нататък. Голите снимки са много опасно нещо. Ако ги пипате, по никакъв начин не би трябвало да е възможно вие когато изпращате, защото много от апликейшните, когато пък видят интернет, изпращат един репорт, ми аз мен ползаха днеска три пъти, еди какво си, еди кои си файлове отваряш и така нататък. Ами не искате да сендвате примерно имена на файлове, не искате да сендвате MD5 суми на файлове, това си е security data на клиента. Единственото нещо, което искате да изпращате към вашия си сайт или там към каквото на портулата, трябва да бе файлове, които вие сте шипнали. Така се гарантирате, че не пипате sensitive data на клиента. Когато говорим за веб приложения, за веб сървъри, за дейтабейс сървъри и така нататък, представете си следния казус, дейтабейс сървър, вие си го аксесвате, той си има юзър сепарейшън и така нататък. Изведнъж се оказва, че ако направите едно специално query, можете да извадите не само всички юзери, които има на сървъра, ами колко мегабайта е базата на всеки един от тях. Това са дупки, които са се случвали в различни SQL имплементации и да, случва се. Това не ви изглежда като сензитив, ама аз ви казах, че ако вие знаете колко често, ако приложим сега една тайминг атака и изведнъж може да знаете с колко му нараства клиентелата на този сайт, което вече е сензитив дейта, разбирате ли? Тоест най-доброто за сензитив дейта дисклозване е да разглеждате всичко, което излично не е публична дейта, да я приемате, че е sensitive data и да се опитате да я криете максимално. Най-често това са вашите конфигурации за апликейшените, допълнително това вече са лични данни на нашите потребители, тук вече говорим имена, егенета и така нататък. Както знаем, то не е тази софтуер, за да ликнем егенета, Excel-и се намират в SUSE и по други сайтове на FMI, е така, не, свободно, текстови файлове, няма нужда да пишем даже комплекс софтуер, за да имаме sensitive data disclosure. Баба Гинка може да пусне файлче тук и така и всички да го отворим. Абстрахираме се от този тип, на този тип атака не мога да бъдеш със софтуер. Така, извинете. Съм болен днес. Така, следващото нещо са архитектурата да си дисклозна как изглежда архитектурата. Най-честия казус преди години беше да дисклознем DNS хостнеймите на всички машини. Значи, администраторите са добри хора, обичат документация и гледат да се направят всичко да им е лесно. Съответно, едно от нещата, което е да именуваме сървърите по начин, по който те се използват. Съответно имаме Web1, Web2, Web3 за Web сървърите, DB1, DB2 за базите данни, имаме File1, File2, File3 за File Storage и изведнъж ние само правим query на DNS-а на съответния домейн и виждаме ами това е IP адрес на File сървър, това е IP адрес на File сървър, това е IP адрес на Database сървър. Понякога те могат да бъдат дори още по-дескриптив, като пишеме MySQL1, MySQL2 и да имат сървър запис в DNS-а, който казва ай, този сървър се използва за Application X, този сървър се използва за Application Y. Това е Architecture Disclosure, т.е. вие разкривате как ви е структурирана архитектурата на вашия софтуер цялостно. В повечето случаи, когато говорим за малък софтуер, всичко е на една машина. Но когато говорим за някакъв по-голям софтуер, имаме архитектурно разпределение на задачите в нашия софтуер. Имате друго нещо, освен това, което са сървърите, имате какъв тип софтуер се използва като архитектура. Т.е. представете си, че имате Web Application, който използва PHP. Отдолу обаче имате, примерно, RabbitMQ, което се използва за да се предават задачите на други софтуери. Един от лъркарите ви е на Node.js, другия ви е на Java, третия ви е на C. Имате си отделни лъркари. Това обаче, като отворите Web Application, не става ясно, че имате толкова много езици отдолу зад вашия Application. Имате и някаква база и така нататък. Сега си представете обаче, че вашия софтуер, веб софтуера ви, пред някаква причина е решил да експозне WSDL endpoint-а публично. Какво е WSDL? Какво беше съкръщението на това нещо? Информация, в която се описва софтуера, този endpoint, какъв софтуер, какви параметри поема, какви параметри трябва да връща, с какъв софтуер се комуникира и така такива.
много полезни неща за атакуващия. Не, те са много полезни за хората, които пишат софтуер за дебъгващите, обаче изненадващо, но факт, много от фреймворците, които са по-популярни в момента, които дават WSDL поддръжка, реално не протектват WSDL-а и вие като направите реклама на WSDL или двоеточие WSDL или въпросите на WSDL, изведнъж се оказва, че вие виждате архитектурата на съответното нещо. След това на един endpoint, на втори endpoint, там пък има линк към третия, цъкате него, вие изведнъж може да се изградите от какво направим този софтуер. Това много помага, когато атакувате даден софтуер. Това трябва да ви е ясно. Това много помага. Ако знаете архитектурата, с какви езици, с какви апликейшени работим. Да, може да нямате версията на разните. В YouTube ще знаете някакви неща, че се ползва. Да, може да нямате версията на Asterisk VoIP, обаче може да знаете, че се ползва VoIP отдолу. И съответно може да използвате атаки за съответния софтуер и да го атакувате това нещо. Това е Architecture Disclosure. Най-често проблема наистина идва от DNS и другото е самия софтуер да връща информация за архитектурата. WSDL е най-добрият пример, за който познавам, но има и други начини да върнете информация, каква ви е архитектурата. Примерно връщате версия на фреймворк, директно казвате какъв ви е фреймворка, примерно ползвам Laravel на PHP или там какво си на Java, няма никакво значение. Каквото сте решили, го имате описано, примерно спринт на Java, да. Добре, последното нещо е логовете. Значи много хора казват, трябва логове на всичко, което аз го подкрепям изцяло. До момента, в който логовете не са публично достъпни. Защото когато нещата станат, ние логнахме всичко, което всичко разбирате, юзернейм, те паролите, преди да ги запишем базата, ги има в логове. Не, те там не са криптирани, защото така ги подават клиента, ние сега сме ги записали, така не са криптирани. Трябваше от нещо да направим този лог. Така, в логовете, първо, публични, не трябва да са публично достъпни, очевидно. Второ, казуси с логовете са, че представете си онлайн банкиране. Логаутвате се от онлайн банкирането и той показва кога за последно сте се логвали, от кои IP адреси сте се логвали. Което е много добре, освен ако не можете да направите формат стринг атака, за която ще говоря след малко, и да направите така, че да пратите нещо на web application, което да ви върне информация, ми дай ми 5 тегера по-назад. И логаутвате се, виждате 5 тегера по-назад в лога, какво пише, а то лог не е само за вас, а не е за други юзери. И изведнъж не виждате малко повече информация, отколкото се очаква. Така, как се решават проблемите с логовете? Има много, за логове може да се говори много. Супер много информация или какво от логове. Как се решават проблемите с логовете? Първо, не са на публично място. Второ, когато записвате User Supplied Data, опитайте се да анонимизирате тази User Supplied Data, така че тя да е useful за вас, но да не е, useful за атакуващия. Тоест, ако записвате имейл адреси, юзернейм и пароли, такива неща, записвайте хешове от резултата. И тук сега говорим, гледайте сега какво става. Ако вие записвате хешове на пароли, това също е проблем. Защото хешовете в един момент ще бъдат кракнати. Предвид на потребителите, които използват софтуера, повечето пароли вече съществуват в някакво дикшене, повечето пароли се кракват за по-малко от 8 часа, съответно ако имате хеш, и той не е сиднат, имате проблем. Съответно, това, което вие трябва да направите, е да си сидвате хешовете. Какво означава сидване? Най-просто казвам, добавяте още нещо към стринга, който вие ще хешвате, който вие си го знаете, има го вкледено само в конфига ви, вашия. И така, той хеш, който давате публично, вече е плюс някакви други данни, които не са available, няма ги в дикшенаритата и не може да се счупи толкова лесно апликейшена. I think it's solved, so. Да. Какво? Да, ако си ликнал конфига, нали? Аз взехме, че сме направили цялата тази пътъкова с лога. Така, лога, другото важно нещо е, че лога дава тайминг информация, кога даден ивент се е случил. Сега, тук много хора ще ме бият, като го кажа това нещо, обаче тайминга колкото е добър за хората, толкова е добър за атакуващите хора. Значи за нормалния потребител таймингът е прекрасно нещо, което ти казва кога се е случил даден ивент. Обаче за
атакуващия таймингът в рода дава информация на този ивент, когато се е случил, защо се е случил. Вие можете да направите логове, които дават тайминг информация, хеширана или криптирана, и да имате тул, който да чете тия логове. Това не е удачно за дебъгинг, но със сигурност гарантира, че ако блога ви поради една или друга причина ликне от някъде, той не дава достатъчно информация на атакуващия какво се случва и кога се е случило съответното нещо. Оттам нататък меседжите ви, ако са ви хилна readable меседжите, хубаво, удобно за вас. Ако така или иначе имате тул за четене на тайминга, направите си тула просто да пасва меседжите и лога да е само с числа, така че да е буквално анонимизиран. По никакъв начин не може да го ползва атакуващия, освен ако не знае ни всяко едно число какво значи за вашия софтуер. Това обаче важи само ако имате тул за четене на логовете. Ако нямате, не го правете, защото става една мизерия някой да ходи в базата, примерно или в един файл имам месец 15. И това са най-обичам тия грешки от Windows. Ера 215.501 и fuck it, какво подявате това? Или пък в Windows лога пише, тук се случи ивент с 6 цифри и не знаете какво е това. И хора го търси документацията, да. Един въпрос, не е добре да поне да криптираме част от логовете, което така ги защитим от... Ако не го успея да влезе в някакъв начин от сървър. Ако говорим за менеджмент на логове, самото не менеджиране на логове, защото аз говорих до сега за апликейшн, какво трябва да направиш да протекнем самия лог, не независимо дали той ликне. Менеджирането на логовете ми, когато отидете лога, да, може да го криптирате. Важното нещо тогава би било също, че лога трябва да го направите append only, т.е. този файл да не може да бъде едитван, а само да се добавя към него. Това е стандартна функционалност на повечето файлови системи. Мисля, че го има дори за IPFS това. Съответно, дори някой да добие достъп до сървъра, освен ако не е root, реално в този лог, той може само да добавя, не може да изтрия стари ивенти. Другото важно нещо е, че когато нас не интересува този лог да е secure, това, което правим е тия логове да ги шипваме и на друга машина, т.е. да може да верифайваме, че този лог на нашата машина е един и е същия и на другата машина. По този начин, другата машина вече тя само прави append-only на лога и на тази машина, където ти си логнал първоначално, ти само си шипнал лога на другото място. Така можеш да гарантираш дали ще има discrepancies между логовете. Сега, дали ще го криптираш, това е съвсем друг казус, който ти можеш да държиш отворен криптиран файл или да го държиш на криптиран storage. С криптирането, казва се обикновено е, кой държи паролата за криптирането? Сега, ако софтуерът ти трябва да отвори криптиран файл, той софтуерът ти в конфига си някъде има паролата. Най-вероятно, ако имаш достъп вече да четеш лога, може би ще можеш да си прочетеш конфига, вземеш паролата и голяма работа. И там е, по принцип това доста по-трудно се решава като проблем, не е толкова трудно. Така. Последното нещо, за което ще говорим е Code Execution, Inclusion и Trinity Scalation. Първо, Remote Code Execution. Представете си вашия софтуер. Това е работи на някакъв под. Приемаме, че това не е Web Application. Приемаме, че вие сте си измислили някакъв протокол. През този протокол трябва да поемете някаква променлива. В тази променлива ви се подава едно URL-че и вашия софтуер взима това URL-че и какво правим? Ми use, include, require, whatever на съответния URL и реално include този код, който се намира на този URL в вашия application и го изпълнява в контекста на вашия application. Много е приятно. Ето и тук е така. Дори да имате криптиране за базата данни, много хубаво, че имаме криптиране на базата данни, обаче той софтуер трябва да работи с тази база данни, в конфига на тази парола трябва да има, за да може да работи с базата данни. Изведнъж се оказва, че ако направите Remote Code Execution или Inclusion, едното от двете, Execution е Execution на функция Remotely, а Inclusion е дърпане на атакуващия код в вашия application. И така, и двете резултира до това, че вашия софтуер вече по никакъв начин не е сигурен и кода на атакуващия работи в контекста на вашия application. Приемете, че в такава ситуация той може да направи абсолютно всичко, може да си дъмпне конфига, може да си изглодне всякакви пароли и юзери, може да си свали допълнително друг софтуер, може да направи всякакви други неща. Така.
Това нещо, най-честото, най-познатото нещо на Remote Code Execution е Shell Code, се нарича. Какво е Shell Code? Ами това е машинен код. Тоест, сега тук забележете как събираме Information Disclosure и стака на атаките. Взимаме Information Disclosure, че отсреща веб сервера е едикво си, не интересува, но работи на Intel x86 архитектура. Това ни е напълно достатъчно, за да знаем, че това е Intel x86 или да кажем какво да е? ARM нещо, няма никакво значение. Не? Знаем това е архитектурата на отсрещната машина, която е атакуваме. Следващото нещо, което знаем, е, че има някаква дупка, на която може да изпратим машинен код. Този машинен код ние си го пишем за архитектурата. Ето тук архитектурата ни трябва да може да напишем да използваме правилния машинен код. Сега, повечето от вас тук, както разбрахме, нямат опит с асембли, но това не е важно. Защото има едни софтуери, като например Metasploit, които те имат готови shell кодове и просто единственото нещо, което трябва да направите, е да кажете на Metasploit, ами трябва ми shell код, който екзекютва bin bash на тази архитектура, да не казваме, че това е MIPS архитектура, казваме, че не трябва bin bash и Metasploit генерира едно binary, един blob, който ми го копи-пейства в нашия браузър. Подаваме го и това нещо отсреща ни пуска на веб сервера един bin bash с потребителя на това, с юзера, на който дърва този веб софтуер. Така, по абсолютно същия начин това нещо работи, като атакуваме някакъв друг софтуер. Като, например, представете си, че имате Remote Code Execution в Bind, като най-известния DNS сервер, и крафтваме някакъв магически UDP пакет, в него слагаме този shell код от Metasploit, и пак вие няма нужда да правите нищо друго, освен да вземете този shell код да го сложите там. Ако не искате да се занимавате с Metasploit, дори има готови такива в интернет, Exposed BIP, прилагат всеки месец някакви такива нови shell кодове. Тоя shell код бушлавате там и това нещо чупи C application от другата страна. Това е буфера в и засилвате отгоре правилния execution, което е много готино. Когато обаче говорим за скриптови езици, при скриптовите езици можете да направите Remote Code Inclusion с директно require на външната библиотека и да сложите всичко така. JavaScript също много често се използва по този начин се пребава, като вие просто един тип атака, който се казва Cross-Site Scripting атака, вие постате нещо в едно форумче и всеки, който отвори сега тази страничка, зарежда и вашия JavaScript, който JavaScript, какво прави, ами когато хората се логват тъкно в форумчето, те се отворили тази страничка, която е много интересна страничка, много як пост сте направили, и логват и вашия JavaScript, те си пишат паролата и юзера, и когато натиснат Submit, реално това, което вие правите, рекламате още една картинка от вашия сервер, към която картинка добавяте въпросителна юзернейма и паролата на този човек, и вие вече имате юзернейма и паролата, и който, ако сте си направили, вие да ги съберете по HTTP, всички по пътя са взели юзернейма и паролата, и човека се логнува, всичко е 6, не е никакъв проблем. Другия казус, който малко хора експлойтват, но е валиден, пак с JavaScript ще дам пример. Значи, прави се Remote Code Inclusion на XSS на вашия сайт. Баба Гинка отваря съответно някаква формичка, в която има листнати много акаунти. Цъка на един акаунт, вие там сте си сложили, това е вашия акаунт, вие там сте си направили този JavaScript да се лодва. И след това, баба Гинка си цъка на някакви други акаунти. Да, обаче вашия JavaScript вече е зареден в тази страница, което е важната част от тук нататък. Това най-често се случва в така наречените single page web applications. Вие да не логвате страничката, те си все още на тази страничка, обаче вече имате и вашия JavaScript. Вашия JavaScript следва какво прави баба Гинка и в един момент от времето от един друг акаунт ви прехвърля примерно 1000 лева на вашия акаунт. Това би било много яка атака за също банка. Така, да пратите едно мелче на банката, сега искате да теглите едно кредитче, и само да цъкнете и тук е така, много добре ще се получи. Това е Remote Code Inclusion, това нещо може да контролира вашия софтуер вече. И го прави много телекатско. Сега, до тук говори за Remote. Local. Какво означава това? Ами вие трябва да имате достъп на самата машина. Секунда. Local Command Execution, представете си Shared Hosting. Нашия казус е точно това, което най-често не се случва. Локали на машината
всеки има достъп да екзекютва някакви команди. И това, което се случва е, че ние сме оставили, примерно, някаква команда сме забравили, която е separate root, и те могат да екзекютват тази команда, и докато могат да екзекютват тази команда, могат по някакъв начин да влияят на тази команда, както ви казах предния път, environment промени и всякакви такива неща, и да експлойтнат локали тази програма, на самия сървър, където ръвва тази програма, да експлойтнат. Друго нещо би било, ако имате локал сървър, примерно, често се случва това, много хора забравят, че много яко NoSQL нещата е Memcache, Redis, този тип бази данни, но са яки, обаче те колкото са яки, толкова са гадни, поради простата причина, че те нямат авторизация. Обикновено, за да направите някаква авторизация на тия сървъри, допълнително правите нещо от преден слагата, за да могат да се достъпват с юзер и парола. И какво се оказва, е, примерно едно потребител, че на тази машина се е пуснало Memcache, друго потребител, че на същата машина отива и се връзва на колеж 11211 и вижда всички такива от Memcache на другия апликейшн. Други неща, Remote Command Execution, която реално вие може да изпратите на този сървър някаква команда, това, което ви казах с Code Execution и Command Execution. Разликата е, че на сървъра му праща някакъв код при Code Execution и той го екзекютва. Обаче този код може съвсем спокойно да бъде System Bin Bash. Remote Command Execution е директно да пратите Bin Bash като команда и от срещната страна да ви го изпълни съответното нещо. И последният тип Local Remote Attack е Privilege Escalation. Това е нещо, за което ви говорих преди малко. Имате контрол върху Setuid tool на тази машина и това, което се случва е, тъй като тази програмка работи на тази машина и работи с по-големи привилегии от вашите привилегии, това, което ще се случи е, че вие ще придобиете привилегиите на съответния друг потребител. Това е Privilege Escalation. Разликата между Remote и Local е просто откъде може да го екзекютните. Local само когато това нещо е available, ако имате Shell Access на тази машина. Remote е само дори само да знаете адреса, на който се намира съответния софтуер. Така, тук приключихме ми се с... Да, последното нещо е SQL Injection, обаче за SQL Injection ще имаме отделна цяла лекция. Просто ви казвам, че вече почти няма application, който да не работи с някакъв тип база данни. Най-често тази база данни е SQL базирана. И това, което ще разгледаме по-нататък е как да превентваме SQL Injections. Въобще валидация на майката. SQL самия SQL сервер може по един или друг начин да ви защити там с prepared statement-и, ще го погледнем това нещо, но в 90% от случаите най-правилното решение за вас е да направите валидация. Не оставяте всичко в ръцете на то, че напише SQL-а, защото не може да гарантирате, че тази част от кода винаги ще работи. Плюс това, ако смените един сървър, където това е работило по този начин и го минете към друг SQL сървър, изведнъж може да се окажете vulnerable, въпреки че не сте били vulnerable на предния софтуер. Да, side channels. Fuck it. Side channels. Значи най-интересната side channel атака, която ще ви разкажа е, значи имате си едно лаптопче, слагате си телефончето от това лаптопче, казвате на човека, ще ми покажеш нещо, той в момента е локнат от това лаптопче, той си пише паролата, вие си дигате телефона, спирате рекординга на звука, след това се прибирате вкъщи, дъмпите аудиото и го минавате през едните учета и изкарвате какво точно той е написал. Как го сте го направили? Ами проблема е от това, че клавиатурите, когато натиснете нещо, реално вие продюсвате някаква електрическа връзка между две части от между две пластинки. Тия пластинки генерират едно много малко електромагнитно излъчване, което реално е звук, който вие не чувате, обаче може да се запише дори с микрофона на телефон. И това нещо издава информацията, кой клавиш е бил натиснат. И ако вие знаете какъв тип клавиатура е била, в случая това е ThinkPad, за ThinkPad има готови тулове, само трябва да ме накарате да си напиша паролата и да ми запишете звука през това време и до тук беше моята парола.
Така, това са side channels. Има доста различни side channel атаки, но просто идеята на side channel атаките е нещо, върху което вие нямате никакъв контрол. Очевидно защитата от тези атаки би била да мислите на какви са типовете side channel, върху които вие искате да се фокусирате и да защитите софтуера си. Което в някакви случаи ще ви трябва хардуер, за да го защитите съответното нещо и зависи. Много хора сигурно се чуят защо на банкоматите са метални клавишите. Има причина. Така. С това приключих това, тази презентация. Сега предлагам да направим 10 минутки почивка и след това имам още 20 минутки, Василе, за да направя демото с кода и след това си ти. Okay.